тук говорим глупости. Значи този клип може да бъде във Фейсбук, но не се знаем. Поздравявам всички наши приятели там. Да, цялата компания и... Извън нея. И най-вече кого поздравяваме? Най-вече... Миша, Силвито, Котлев. Да, Мишо, Силвия, Котлев и Анчо и Миро Да. и Траяни, Вилю и всичките. Да, и те доилизат, че да се обидят сега, че не сме ги казали. Абе, цялата компания. Да. Всичко е окей при нас, а при Аз вас... ще запалиш косата. Не ми... Дома Тя ни гледа. Какво стресна човек. И всичко е окей. При вас как е? Халата как е? Поздравяваме с този клип и Венци. Той се знае. Кой е Венци? Ще кажа после. Поздравяваме и Гогата. Добромир. И Гогата. И Добромир. Кой да бъде? Не знам. И Петър Тогас. И Иван. И Сашо. И Ангел. Да, Ангел. Ангел, да. Ау. Най-много Ангел. Май той направо е голям идол. Смъкни го. Смъкни го. Смъкни шторите. Смъкни го. Долу. Какво ли? Долу. Ти. И Мемо Копринения, той е новия фен на Силистра. Кой? Мемо Копринения. Трябва да ти го покажа, това е новия ми идол. Ой, дето са. Същия? Да. Аз бях направила клип, брат. Обаче някой ми го стига от телефон, ще го качвам в Фейсбук. Така е, той при нас Силистрънчите. Падна ми огънчето. Кой гасни по мен, майка? Какво правим клип, който трябва да правим за клип, като поздравявам всичко, обаче като напусим. Що? Ще го кача малко ти във Фейсбук. Мяшка, че мама ната тагам готова. Да. И аз те си мисля. Май бобите ви не се виждат. Кое? А? Май бобите ви не се виждат. Сега как сме? Опа! А, мене още му се признаеш. И пак не се виждат. А сега се виждат. Не, сега би трябвало да се виждаш хубаво, не? Не съм много сложно. И така не, при нас е всичко окей. Ти зъркнала и на. На мен е Коса. хубаво. Завиждайте ми. Особено Мишо. Всички ти гледат. Тихо. Костаста цигара е, брат, гледа. Давай, виж Май ти, ще падни. виж какво се случва така. Ама ти ще ме изгориш, ще ми изпълниш косата и огън, ще ти ме е паднал. Very nice.